Хей, здравей! Виж колко съм креативна днес. Чорапи в много сладко лилово. Пак с дупчици. Ето ги. Така, ето ги розовите с екрил. И те са много сладки. Много добре се получиха. С връщици. Ето ги патешкото жълто. Също много сладки. С текстилен етикет. With Love. И като се обърне, едно котенце с Handmade. Ето ги с мериносова прежда и в екрил. Те също се получиха много бабишки. Тук има и в, я да видим, ето тези в бежево мале. Страхотни и пухкави. Макар че са памук, но слагам мохерна нишка и затова са така пухкави. Ето ги, много сладки. Като баболечки. И ето тук вече е от 100% памук. Ето тези. Ето тези охра. Тъмно синьо. Много готини. Така и ще правя. И тези ще станат. Ето ни от първите в светло синьо и екрил. Много сладки. Чао за сега. Хубав ден!